Продължаваме с лицевите от серията мускули вкъщи и отговарям на най-честото притеснение, че нищо няма да постигна с 3 серии или с други думи, че правя прекалено нисък тренировъчен обем. Да, досега тренирах 2 пъти в седмицата и правих по 2 серии на тренировка, което е 4 серии общо за седмицата за една мускулна група и това наистина е доста нисък обем. Ако си напълно начинаещ обаче и една серия е повече от 0, така че е съвсем приемливо да започнеш с нисък обем и с времето постепенно да го качваш. Аз лично го правя, понеже тренирам и друг спорт, който ми е много по-важен, а тези тренировки са само допълващи, съответно не искам да ми пречат на него. Ако единствената и най-важна цел ми беше да правя мускули, щях да започна с нещо по-близко до 3 тренировки в седмицата по 3 серии във всяка. Имайки това предвид, за сега продължавам 2 пъти седмично, като тази тренировка вече вдигнах броя на сериите. Направих 3 серии общо, като първата беше с 25 повторения, подобрявайки постиженията от предната, а следващите две реших да вдигна вече трудността и да премина на лицеви с повдигнати крака. Те са по-трудни, съответно направих 2 серии от тях с по 12 и 6 повторения. Планът за следващата тренировка е да продължа вече с този по-труден вариант на лицевите, както и да правя вече по 3 серии. А как ще мине тя? Последвай ме, за да разбереш.